си прав за крилцето. С гърди да го... Не, Кристинка, не му дръж камерката, само да има един човек прав с цяло, да. Той е добре. Да се закача. Интересно. Ела при мен. Най лява ръка. Отдолу. Може да ме теглиш дясно. Дясно, отдолу. Дясно каре. Спъни с дясна ръка камерката. И я дръж. Колко в края, колкото по-добре дръжи. Видя, като ти кажа, ето, виж тук. А там ли сега да ти кажа, да. Ако се подготвя още. Ето го ванката долу. Да, надолу искам. Значи не се обръща назад, леко на крачка назад. Леко. Как да кажа, не теглиш. Топли се да надърпиш, не знае. Спокойно, има стол. Опа! Перфектен си, братле! Оп! Айде, благодаря ти, приятел, помолен! Ей, ти си пич! Малко е екшен. Наместявам да... Що си бе, хубаво Хубаво добре съм. То първо дига нагоре, а? Да. Спокойно. Това е термика, това по отклоним. Той мирен над главата ми партньора. Виж по-кръла е нагоре, гей! Какъв красавец! Уху! Го! Кажи какво можеш, партньоре! Опа! Той е мирен партньора. Един приятел, какво ме говориш? Аз казвам, селото си и аз. Фирмата сме ни разделни. В смисъл, нали сме 3 ден, не там ден. Да. Да, дигаме се нагоре, лифта да, има още на линия. Само че тя в момента не работи, а не локале между краката, където е долу. Крепостта видя не? Да. Пригни камерката върху коляно. Ето, супер, я дръждай хоризонтално. Супер, перфектно. Колкото по-напред те хванеш, ще стане. Така е, опитни хване. Така ще стане по-хубав клип. Партньоре, гол! Добре, ще гезе, как да нас подметна. Да. Виж, вече сме на километър, стартираме. Гол! Това е партньора нагоре и гол чанката. Скоростта мога да ориентира. Добре. Уаха! Той мирен на главата ми, мирен. Най-добра позиция. Всички други са надолу и напред. Нали ги виждаш къде се крила? Валери, нашите долу. Да. И излетяхме точно в подходящия момент. Някой път двама човека излитат и нагоре, другите 30 надолу. Просто трябва да хванеш топлата вълна. За да може да те държи. Да. Това е нагоре като качваме. Това е хубаво. Хванаме надолу, това е става. Това е за горското.
много. Моля? От крепостта не е останало много. Ами да, преди години съм чул, че идвали да се събират там, в школата. И маняри разни. Да, събират се. Супер. Да, наистина в началото, като те тръпне малко така. Да. Шуршгъртна. Малко или приятно съжалявам. Не е за неприятно, просто е нещо. Ние с децата, като излезяхме, беше много спокойно време. Сега стана агресивно. Да, това може да излезе и вятър повече после. Ай, сега може, подай ми камерката, може да пусни, да оправим настрани камерата. Ай, кръка. Добре. Мирен, тук не е да нас мирен. Дай да бяхме на следа, тук е давно. Съжалявам. Много такава силна термика куршум. Айде напред, партньор. Тук могат да ти окапят коломбите. Да има ефект. Единично крило е. Малко е гадно, защото големият тандем е стабилен. Той е като танк. Да. В смисъл, ако си сам ли? Ами, значи има малки крила, нали, които са за сам човек. Да. И това крило е много по-стабилно и по-сигурно и по-надежно. Колкото са повече квадратните метри, толкова е по-стабилно крилото. Но той е един пич преди нас само седя. Аз си по-комфортно, ще отидем леко напред. Тук е стерилните вишки, тенджера боб, брик. Абсолютно. Спокойно, партньоре, да, напред. Нашите хора са точно над града. Аз ги виждам, да. Да, виждам ги. А ще искаш ли някакви акробатики, фигурки? Не. Моля? Не. Спокоен полет. Така съм добре. Окей, да знам. Така съм добре. Спокоен. Добре. Преди 2 години имаше едни орлета, тук, и като минем на тях, излизат и почват да плашат. Има са малки, гледате, си пазят чедата. Да се разходим, имаме височина, сега ще обяснявам, това е Сопот, военните завори, картинг пистата е къде, пътя за София, Анево, нагоре. Средна гора, Богдан, връх Богдан е най-високата част на Средна гора, 1604 метра. Отляво ти е Карлово, село Васил Левски, Калофер горе, планината, виж къщи, видя ли? Да. Това е Калофер. Отсреща са прословутите Момини гърди. Да. Ето ги точно там зад Средна гора. Да, виждам ги, да. Пътя за Пловдив е там. Така, напред, партньоре. Леко и спокойно. Лека по лека спускам. Тук колко е по-спокойно, забелязаш? Значи на рецата, което правихме, беше уинговър, леко заваляване и въртение в кръг и спирала. Защо не искаш? Няма. Моля? Ще пропусна. Да, добре, леко. Добре ли си така? Супер, да. Вчера ходихме там, това предполагаме язовир Домлян, дето се вижда. Да. С детето там една лодка. Домлян, Бреченик, Свежен, прехвърляш планината, върха е Свежен, точно облака е хижа Свежен е там, първия облак. Ой, мирен. Къде е нашето крило, не го виждам. Там ли? Айде да отидем да се разходим ние на града. Имаме много височина, така че може да използваме. Така. Леко да го... Добре. Тук ще е много по-спокойно. Няма тия топли балони да отичат към планината. Виж колко е разликата. Влизате в тези, които ще малко така, че не се топли. Вече си на 3 км почти виж от нас на горе, където е селата. Той мирен на селата на партньора. Малко по-надолу, да. Малко имаме напред. Айде, стойно. Ето ги тук е една стадиона. А това не е вятър, значи ние се движим и изместваме въздушна маса, едно се карат колело по една стъмна улица. Като карат по улицата, нали? Просто подупва в лицето, да, от нашата скорост. Когато влезем в такъв пътъл колин, после сила има да се покупи. Това е както
комин от къща, нали къщата за време, Да. никакъв топъл, термичен, който не видиш. Естествено ли се въздуха става топъл, крилото почва да се дига нагоре, и уреда почва да прави типите, и сука стана звук. Като пропаване надолу, мънка като крава. Мяу. Имаме много височина. Може да обърнеш и да снемеш града, ако искаш. Моля? Не, добре. Много се успеш. Супер. Квартира, където е блока с дървото. Описва как първия блок. На дървото. Имам идея някой вечер да се красва на блока, на блока. И ми е мечта. И се прибираш. На стадиона съм капал, виж хората са като мравки. По принцип, долу като отидем, избутно ми се прави. Ти видя как се обисваме на крака, искам да стъпиш прав и да ходим. Пак да го дърпаме. Да, долу ще го направим, а камерката ще изкараш и ще така външно до тялото. Да, ето по-страни, да. Добре. Дойде, давай напред. Бялото изготел с теревката на Мавзолей, паметника е на площада, където е. Това е като фара, дето. Моля? Как да си натурално, няма. Завод, тук са работили 22 000 човека, тук е фигално, какво става. И тук е било автобусното обращало, нали, идват нали, колите, камиони, това бусовите обръщат. Първа, втора нощна, трета, първа, спортната зала, стадиона са построили заводи. Това е било житницата на българската армия. И немските глупови и тия, им викат немските, понеже по време на Втората световна война са ги строили фашистите, тия глупови. И така се останало името немски. Изобщо работи. Нашите приземиха ли? Те вече са долу. Да, те отдавна касах. Ние хванахме с тебе далавера. И другите тръгнаха отгоре. Камерата не иска малко, да се снима, да, то хоризонтално, да. Ами вече си горе, вижда по едната как друса и как...
педал. Спутай краката, прави, давай, спутай. Прави ли краката? Да, спути камерата и изпреми до тялото. Много лоши сте седнали по-сега на крилата. Ами аз им казах да се махаме. Някой въртица, тъй ще възрежи. Ако обичате, настрани. Много са опасни тия върви. И ще възрежа и ще станат едни полиции или доктори. Не може да стане. Дръпнете са малко. Кажи, беше моят полет? Беше моят полет. Беше първи. Първи прекрасно.